Здравейте, хора! Днес е пълно със сняг. Може да видите точно кога съм го снимал в описанието. Цъкате заглавието на видеото и описанието ви излиза. Аз ще се пързалям. Тая пързалка следа от чанта, хващам тук и започвам. Ето го! И моят приятел Тони, който е малко брейнрот. Ето я видно. Съвам. Хора, мисля, че тук приключва видеото. Чао! Абонирайте се за канала и очаквайте анбоксинг на лаптоп. Чао!